съвсем малко време, в което вие, господин президент, все пак може да оттеглите този указ, с който го назначите. Нашия апел тук е, господин президент, влезе си в роля на обединител на нацията, а не на обединител. Така че, моя апел е, оттеглете този указ и надейте да бъдете част от това продажно управление на България. Благодаря за вниманието. Това сме ние от величие! Всички за един, един за всички! За това се бориме! За всеки един! За този почтен човек! Това е величие! Мафия! За независимата журналисти, да видим дали е независима. Най-напред искам да приветствам с добре дошли всички присъстващи, независимо от коя точка на България сте. Да живее България! България на всичко! Нито крачка на съдната си България! Искам да ви кажа, че всички сме излъгани. Ето тук, които стоим, тие, които не могат да дойдат, тие, които пътуват, тие, които гледат, всички ние сме излъгани. Декларацията, която ви прочетох, се опитахме да раздадем на народните представители вътре. Те не са народни представители, уви вече са, защото от сега, в тази минута, в тази секунда, когато изричам тия думи, те вече се заклеха. Радостин Василев
Когато му подадах листа с декларация, гласувана от протестиращите извън сградата на Народното събрание, каза: нищо не искам да взема от вас. И гордо и високомерно ме подмина, за да влезе в пленарната зала. От Възраждане депутатите, няколко, представителя, кандидата от Хасково специално, каза: и какво сега, да ги оставим сами да си направят правителство ли? Четете, колега, четете, му казах, прочетете текста и вижте какво искат хората. Ние не можем да ги оставим те да си направят сами правителство. Това беше отговора на Възраждане. Всички, които са получили този лист хартия, което е волята на протестиращите на жълтите павета близо до властта, този лист хартия ще има съдбата на ненужна листовка, която най-вероятно ще потъне в някой кошчет. Ето това се случи с нашата воля. Не спиращо, постоянно
човека методично изгради мрежи, намери хора, сподвижници, работи. В момента той промени съдбата на своята страна. Ние трябва да направим същото в България. При нас ситуацията е по-лоша. Ще кажа защо. Там поне има две партии, по-лесно може да се разберете. Хванеш привържениците на едната и на другата. Тук нашето общество е унищожено, то е отрупено. Пак казвам, ние се намираме в 1396 година. Разделени, умалощени, обезверени, невярващи в силата на българското, невярващи в нашата възможност да променим нещо. Това е нещо, което искат да направят, а всъщност ние поставяме началото. Или днес се ражда началото на една опозиция, каквато тези хора не са виждали. Сега дори говорим с представители на мотообщността, които също са се убедили, че има убийство някъде, където няма. Той ги е убедил, защото властта не взема отношение по хулиганство, по клеветене, по очерняне, унищожаване на имидж на хора, унищожаване на цели населени места. И властта не си върши работата. И аз мога да кажа нещо. Нормално е хората да са с всеки, който е против властта. Но Делян Пеевски и Бойко Борисов са хората, които заповядват на тези хора да ни репресират, които са отзад. В същия момент те пращат този човек срещу тях и така в един момент институциите губят своята сила в България. Дали ще го позволим? Никой не уважава институциите, никой не уважава информацията, която се получава, и това се нарече липса на държавност, разпад на България. На този човек, на тези двамата, на Бойко Борисов и Делян Пеевски, са им платили за това. И ние не трябва да се сърдим на тези, които са им платили, защото винаги държавата ще има външни врагове. А ние трябва да сърдим на нас, които сме позволили тези хора да ни представляват и да ни продадат. Това е нещо, което трябва да спре. Само чакаме да видим кога ще е готово пускането на видеото. Ще кажа защо. Той е наистина представително, наистина показва хората, които са в Народното събрание. Костадин Костадинов, Бойко Борисов, или от партията ГЕРБ, Продължаваме промяната бяха. Всички народни представители подкрепиха този човек, който ще видите сега, да влезе в Народното събрание.
да бъде човека, който ръководи комисия. Председателката на комисията не може да го озапти. Хваща наши депутати и им казва: мъкнете, аз командвам тук, а този става, хвърля с листа, замяра ги. И те всички стоят притихнали и чакат. Това е, значи, първо, докато са готови, ще кажа моето мнение за президента, защото вижте, ние сме хора с различни виждания тук. И това е хубавото при нас, че имаме свобода. Искам да кажа, че за мен президента е доблестен човек, но е обсъден и е сам. Той няма от никъде подкрепа. Виждате ги всичките вътре, ще го смажат, както смазват мен, както смазват и Павката. Той смел взема микрофона. Обаче след това следва 500 човека от тези, които виждате, нахълтват във всичките му стопанства, в селско стопанство, където се произвежда храна. Нахълтват да го репресират по заповед на Бойко Борисов и Делян Пеевски. И президента, ако направи нещо, може президента да се изправи срещу тях, ние трябва наистина да сме повече хора. Малко сме и това е нещо, което в момента няма как. Няма как. В този момент, ако продължим това нещо, ако се примирим, ако останем същи, няма как президента сам да свърши нещата. Той не е супермен. Това не може. Кой? Къде да ли? Надерас. А, ето го, вижте го, поздравете го. Този интелигентни вътре позволяват на този човек, който и сега ще видите, позволяват да е водещата фигура в страната. Той е акцента. Той възпитава водеща. Той оформя бъдещото поколение. И ако някой каже, че има бъдещо поколение и това поколение е лошо, аз мога да ви кажа срам за всички нас, които го позволяваме. Защото този човек се разхожда като герой. Наркоман, педераст, педофил. Това е. Така, виждате и самолетите как летят. Е така, Делян Пеевски има собствен самолет, но ми е чудно какъв е неговия бизнес. Откъде са неговите пари, как ги изкарва. И същия момент, вижте тази сграда отсреща. Човека е раздал 5 милиона за онзи протест, а тази сграда не е реновирана на центъра на София. Значи, това нещо, което го казваме, дали вижте, това е гротеското. Тези пари са взети от нас. Нашата столица е неогледна. Всеки чужденец, който дойде, той изпитва отвращение към нашия народ, защото с делата си, това, което ние правим, ние не можем да въздигнем и да възхвалим българския дух, а ние го принизяваме. И оставяме един гюмбел да отиде, да има частен самолет. Вижте ги как отива. Купил си официални хора, които ги надъхват. Пазят си го само. Вижте каква ограда са му осигурили. Кордон. На един полицай издръжката на месец е около 10 000 лева. Издръжката на месец на един полицай, разделете на бюджета. Вижте колко по 10 000 лева се разхождат частна охрана на Делян Пеевски. Това е. Този човек, първото нещо, което направи, националните телевизии, българската национална телевизия, BTV и Нова, които са големи телевизии, нали ще кажем за тях, това, което правят, те официализират, че партия ДПС Ново начало има, нали, достатъчно привърженици там и казват, ето, тази партия не е илюзорна. Както ги купуват, вижте, както ги купуват на място, така ги купуват и ги докарват тук и полицията няма доказателства. Сега ме питат репортери, имате ли доказателства? Аз казвам, имаме. Имаме ли доказателства с хора, които са с купени гласове, могат да отидат при нотариус? Имаме! И полицията не иска да ги види. Даваме ги. И всичко приключва. Знаем кой е купил гласове и всичко приключва от нас.
телевизия, нищо няма. Представяме ги на органите на реда, нищо, няма нищо. Прокурорите казват, трябва да разследваме. И всичко се завърта, завърта, завърта и пак и до следващи. Имате ли доказателства? И ние трябва да ходим с папка с доказателства. Мен преди време ми викаха пак по този човек и други подобни. Ме викат в полицията и ми казват, дай ми доказателства. Аз казвам, добре, ми докарай ги утре. Викам, имате ли един тир да ви разтоваря? Викат, те са много. Те се натрупват, те не са тирове, те са влакови композиции. Значи, толкова доказателства може да дадем, на всеки журналист съм му предложил под прикритие да се разходи с мен 3 дни. Ще го вкарам в underground-а на всяка и те няма го познаят, те онези не гледат телевизия. И да види за какви чудовищни престъпления става на въпрос. Никой не го интересува. Нито журналистите, нито съда и прокуратурата, нито полицията. Те охраняват престъпниците, те охраняват... Да, охраняват хората, които правят престъпления. Но, готови ли сте с видеото или... Дайте микрофона тук друго. Дайте микрофона тук. Има микрофон бежичен при вас.